да събудиш твоите гласови струни и да ми кажеш, ако беше в залата на хрониките, как би изглеждала тя за теб? Ами, знаеш ли как изглеждаше? Някак се като с два образа. Така ще го обясна. Всичко беше дървено, като етажерки. Обаче много странното е, че като че ли на едното място няма стена, едно като облачета и една светлина. Как да ти го обясна, като стая, точно като библиотека, обаче пък като че ли нямаше книги. Добре. С празни рафтове, така ще го обясня. Супер, добре. Хайде да се фокусираш към нещо, което знаеш. Какво има още там? Можеш сега. Първата мисъл, усещане или образ? И по-скоро имам някакво усещане такова като страх. Като страх. Да. Добре, откъде идва този страх? Първата мисъл да отговори на въпроса, от какво те е страх? Неизвестното. Неизвестното. Добре. Къде си го складирала този страх в тялото си? Ако можеш да ми покажеш в коя част на тялото се намира? Стомаха. Добре. Можеш ли сега да издишаш и просто да видиш как този страх напуска твоето тяло там? Опитай да го направиш. Можеш, намери своя начин. Добре, смятам, че го освободих. Добре, можеш ли да ми разкажеш как го видя или усети? Ами, усетих го, по-скоро усещане имам. Като парене в стомаха и като топка се едно в стомаха. Обаче, знаеш ли, така като са ми затворени очите, ми се появяват и много малки ангелчета. Яко! Да, много малки и много приятни ангелчета с бели криле. Не знам дали това трябва да е нормално. Няма ненормално и нормално, не го мисли. Просто... И в самото място там, където съм всъщност, аз се съпам някакъв страх, обаче в същото време е много приятно, много леко, много с приятна светлина и нежно. Е такова е, да, много е хубаво там. Добре, тези ангелчета като херовимчета ли ги виждаш, защото аз така ги усещам, мънички, сладки такива. Да. Добре, те какво правят? Ами нищо, стоят си там и някак си му наблюдават. Как са настроени към теб? Първата мисъл, усещане? Благоприятно. Добре. Добре са настроени към мен. Супер, добре. Сега искаш ли пак да се огледаш, да видиш дали все пак не се е появила някаква книга, нещо, а може и да няма? Да, секундичка само. Дай си време, не бързай. Знаеш ли какво ми се появи? Кажи. На пода. Една като Библията, само че с черна корица и златен кръст. Само че е на земята. Добре, можеш сега да се наведеш да я вземеш. Ако не можеш, просто кажи, запомням тази книга. Добре. Можеш сега, опитай, ако не, достатъчно е просто да кажеш, че запомняш.
Взех я. Супер, добре. Хайде сега там си представи, че в залата на хрониките се появява порталът на времето и пространството. То може да е врата, арка, тунел, дупка в нищото или нещо друго, което не назовавам. Сега ще преброя от 5 до 1 и когато кажа 1, ти ще преминеш през портала на времето и пространството и ще попаднеш в онзи минал живот, който е най-важен за настоящия ти. След като преминат през портала, някои хора се стряскат от тъмнината, която ги посреща. Шансът е 50 на 50. Или ще е тъмно, или ще е светло, или ще е ден, или ще е нощ. Ако е тъмно, просто се довери на усещането, просто знам. Ще преброя от 5 до 1 и ще преминеш през портала с усещане, че си в абсолютна безопасност. 5. Усещаш или си представяш как започваш да се приближаваш в пълна безопасност и дълбоко спокойствие към портала с една единствена мисъл. Нека се случи най-доброто, което може да се случи. 4. Лека и още по-спокойна се спускаш към дълбините на твоята душа. 3. Докосваш портала и преминаваш от другата му страна. 2. Сияеща светлина привлича вниманието ти. А ти все пак носиш книгата в ръката си. Тя знае къде да те насочи. Довери се на паметта на душата ти и запомни първото място, усещане, където душата ти иска да отиде. Образи, спомени, мисли и знания от точно определено място, тяло и случка от твоето минало се възстановяват. 1. Пренасяш се там сега. Възхитена и заредена с енергия оглеждаш мястото и нека първата мисъл, усещане или образ отговори на следващия ми въпрос. Къде се намираш? Какво се е променило? Знаеш ли, намирам се. Такъв образ ми се появява. Но на едно като поляна, седнала на един камък и точно с книга в ръката. И е много красиво, е наистина зелено, приятно е. Има река наоколо. Супер, кой е сезона? Пролет. Как разбра? Заради зеленината? Да, заради зеленината, слънцето. Супер. Хайде сега мислено да погледнеш към краката се, боса или обути се, докато стоиш там на този камък. Боси. Малки, големи? Малки. Я виж ръчичките, огледай малки, големи. Големи такива, които са ми сега. Добре. Ами нежни или по-груби? Нежни. Тоест мъж или жена си? Жена съм на 100%. Супер. Добре, с какво си облечена? С дълга рокля. С много дълга. Долу до пръстите на краката. Какъв цвят е роклята? Като все едно бежево, зелено маслено, едно много приятна такава. Бежево и зелено маслено, като приливащи облачета. Такава е направена. Ох, че яко, добре. Косата дълга, къса, пусната, вързана. Дълга, много дълга до кръста. С 2 плитчици отстрани завързани отзад. Руса, много. Супер, добре. На колко години си първата мисъл? На 14. Охо, ти си прекрасна млада дама. Добре, какво правиш там, на този камък? Седнала съм и чета книга. Интересна ли е книгата? Да. Как се чувстваш, докато четеш книгата? Чувството кое е? Самотно. Тоест чувстваш се самотно. Е тъжно, да. Защо така? Добре, карай да видим каква е причината. Първата мисъл. Коя беше? Каква е причината? Не знам, не ми идва. Добре. Просто ме попрелива. Да, добре, можеш. Можеш, аз ти разрешавам да плачеш, да викаш, да псуваш, да крещиш, изобщо изразявай всяка емоция, бъди свободна. Няма нужда от филтри. Поплачи си, ако имаш нужда. Аз съм тук.
През цялото време ще те подкрепям. Добре. Знаеш ли, всъщност тази книга, която държа, по-скоро ми прилича на не точно книга, ми някак си все едно съм взела един голям тефтер и искам да напиша нещо. Добре. Какво искаш да пишеш? И се чувствам някак си се чувствам на, как да ти го обясня, като на приливи и отливи. Хем ми е едно чисто и спокойно на душата и ми е приятно, хем се чувствам като съм като неразбрана. Някак си сякаш съм се отделила от всички, от хората, от всички, които не ме разбират. Защото там се чувствам най-добре в природата. Насаме със себе си. Добре, разбира. Насаме със себе си, да. Добре. Сега ще преброя от 1 до 3. Когато кажа 3, ще се пренесеш в същия този ден, само че на вечеря. Да видим къде вечеряш. Вечеряш ли? Добре. 1. Усещаш ли си, представяш как започваш да се пренасяш в същия ден, но на вечеря. 2. Образи, спомени, усещания, знания от време и място се възстановяват. 3. Пренасяш се там сега. Можеш, когато си готова, да ми кажеш какво се променя. Променя се изцяло картината. Пред мене виждаме на луна една къща, която е, знаеш ли, каменна къща. Каменна къща. Безсива такава, каменна къща. Не е много голяма, малка къщичка. И вътре виждам как свети лампата. Само че аз не влизам в тази къща, аз стоя отвън, пред прозореца. Само наблюдаваш? Само наблюдавам, да. Кой живее там? Първата мисъл? Виждам пред прозореца всъщност как са седнали на земята, нали, жена с две деца и седнали са на земята и вечерят точно на една каменна такава малка масичка. То даже не знам дали е масичка. Като суфричка нещо са си направили. Като суфричка, да. Има ли някой още вътре или са само тези тримата, майката с двете деца? Да, само тях виждам. Майката с двете деца. Ама аз продължавам да съм отвън и да наблюдавам само, без да влизам там. Имаш ли желание да влезем все пак, а може и да нямаш? Имам, да, имам. Добре, хайде сега можеш леко и спокойно да влезеш в къщата. Принеси се вече вътре. Можеш сега? Добре. Добре, какво се променя? Някак си аз влезнах вътре, обаче пак стоя на прага на вратата. И само ги наблюдавам. В смисъл, от тяхна страна няма абсолютно никаква реакция. Точно това ще да е следващия ми въпрос. Да, те изобщо дали те виждат? Не. Добре. Ти имаш ли усещане за тяло и че си гладна? Не. В физическо тяло ли си или не? Първата мисъл? Не. Добре. Тоест просто присъстваш като душа там. Да? Като душа, да, точно. Ефирна. Добре. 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 Можеш ли сега да се доближиш до майката? Можеш всъщност, защо да не можеш? Доближи се до майката, погледни в очите и вижда ли разпознаваш тази душа и в настоящия живот.
Може и да, може и не. Знаеш ли обаче, да, аз не виждам лицето. Виж очите. Те са към душата. Или просто усещай. Ако не виждаш, просто се довери на усещането. Просто знам. Първата мисъл кое беше? Познаваш, не познаваш? Секунда само пак така да са. Да, дай си време. Не бързаме. Не. Не я познавам. Добре, разбирам. Има ли наоколо някъде огледало или вода, нещо, в което можеш да се огледаш? Искам да се огледаш. Ако може, ако намери нещо. Може да, има едно кръгло огледало. Добре, доближи се да се огледаш. Приближи се да се видиш как изглеждаш. Да. Можеш сега. И изглеждам някакси така, както ти описах, че съм на камъка с руса коса, с светли сини очи, с едно бяло лице. Добре. Така изглеждам. Гледам се и всъщност там не се чувствам някакси тъжна, просто наблюдавам. Просто си наблюдател. Да. Добре. Имаш ли усещането, че си живяла в тази къща? Тя твоята или не? Първата мисъл? Да. Твоята? Да. Добре. А тази жена там каква е? Ти е? Баба. Баба? Много интересно. Добре. А тези двете дечица там? Тя на мен сякаш ми е баба, пък всъщност тя се грижи за тях. Няма майката, разбираш. Майката и бащата ги няма. А къде са майката и бащата? Първата мисъл? Че са загинали. При инцидент или нещо друго, при болест? Да, при инцидент. Точно това ми дойде първото. Да. И аз така го усетих. Добре. Знаеш какво друго ми се появява? Кажи ми. Че там аз, където съм живяла, в тази къща се явява една стаичка с едно легалце, едно от желязо, от тези с желязно легалце, с матраче, с тези като решетчици отзад на... Както да легнеш като решетка. Да, и това легалце е точно до едно прозорче. Там аз съм спала. Добре. Какво се е случило с теб? Първата мисъл. Чинала съм. По какъв начин? При инцидент. Тоест ти си била с родителите си? Да. Добре. В коя днешна държава се намираш? На територията на коя днешна държава? Първата мисъл коя е? Първата мисъл, която ми дойде, беше Англия. Добре. Кой век е? 19. Добре. Хайде да се пренесем малко напред във времето, да видим какво се случва с душата ти. Какво правиш? Прибираш ли се в духовния свят или не оставаш на земята? Ще преброя от 1 до 3. Когато кажа 3, ще се пренесеш малко напред в същия този минал живот. 1. Усещаш или си представяш как започваш да се пренасяш. 2. Образи, спомени, усещания, знания от това време и място се възстановяват. 3. Пренасяш се там сега. Можеш, когато си готова да започнеш да ми разказваш. Сега пък знаеш ли къде се намирам? Не, кажи ми. Точно в Англия.
на една спирка, такава автобусна спирка, стоя и чакам и минава един червен автобус. Да. И времето е такова на свечеряване, така ще го кажа. Там е студено, защото аз съм облякана с едно като шлиферче, такова дълго черно. Добре. Какво червена шапка съм. Добре. На колко години си сега там? На 22. Добре. Как изглеждаш? Огледай се някъде. Или да, просто ми опиши как изглеждаш. Тук вече съм с дълга черна коса. Дълга, горе-долу до гърдите, да. С една червена шапчица съм, между другото. Много си хубава. И как изглеждам? Кръстила съм си така ръчичките, защото ми е студено. Наистина ми е студено. И се чакам автобуса да се прибирам. Прибирам се, знаеш, от работа. Така го усети. А какво работиш? Какво работя? Някакво като печатница ми излиза. Такова... Да. От някаква фирма такава за печатница, така ще кажа. Дали билбордове, дали някакви такива работи. Ще печатате. Добре. Супер. Хайде да видим защо този ден, какво се случва в този ден, важно за теб. Дай си възможност да минеш във важен момент в същия този ден. Ами в този ден всъщност не мога да усетя нещо, кой знае колко важно да се случва, освен това, че се прибирам в дома ми. Добре, прибери се там. Разкажи ми как изглежда дома ти, има ли някой там или живееш сама? Живея сама. Как изглежда? Бял. Целият дом ми е бял, подреден с огромна ваза с цветя на масата. И аз знаеш ли какво правя? Обичам да пиша. Имам такива тефтери с много химикалки и пиша, да. Просто се виждам как съм седнала на тая маса с бяла, голяма кръгла маса, с един голям тефтер и букета с цветя, с вазата и пиша. Просто пиша и наблюдаваме така. Едно прозорче има, гледам си и си слушам себе си и си пиша. Какво е чувството, което изпитваш, докато правиш това? Докато пиша? Чувството е такова блаженно. Супер, запомни го това чувство. Искам да го запомниш. Добре, супер. Хайде да видим как минава вечерта ти. Какво друго правиш, освен че пишеш? Тоест ти си творец. Ами след като се попиша, къпя се. И знаеш ли, сядам на един диван и имам котка. Боже мой, имам черна котка. Че яко. Има ли си име котката? Първата мисъл? Да, Джеси. Джеси. Супер. Добре. И си живеете с нея? Да, живеем с котката, аз се пиша, приготвям си нещо за хранене. И всъщност това ми е динамиката. Работа в къщи, нямам поне на този етап това, което усещам, виждам, че нямам някаква среда, в която да излизам. Пиша и творя нещо, но наистина с тези писания
някак си да помогна на хора. Разбираш ли? Пиша някаква книга, сякаш искам да помогна на някакви хора. Добре. Каква е темата? Можеш сега да си спомниш. Ами темата знаеш ли каква е? За всъщност и за силата, и за нежността, и за любовта на една жена. Охо, това е много интересно. Да. И всъщност да, пиша точно за жената, за женската енергия, за любовта, защото не знам, така не е идвало. Ами да, ти си знаела защо. Да. Супер, добре. Да продължим? Ако си готова. Да. Супер. Сега ще преброя от 1 до 3. Когато кажа 3, ще се пренесеш няколко години напред, в друг важен момент. 1. Усещаш ли си, представяш как започваш да се пренасяш леко и спокойно в друг важен момент за теб. 2. Образи, спомени, усещания, знания от това време и място се възстановяват. 3. Пренасяш се. Сега можеш. Сега знаеш къде се намирам? Не, кажи ми. На върха, в буквален смисъл на върха на една скала, обаче отдолу има огромна пропаст. Ако ти е страшно, можеш да замразиш ситуацията или да я наблюдаваш отстрани. Можеш сега? Да, по-скоро се наблюдавам отстрани. Добре, наблюдавай се отстрани. Аз съм се надвесила на тая пропаст, обаче съм облякана цялата отгоре до долу. Бяло. С едно... Не, по-скоро с едно както тези... с някакво като расо, обаче с качулка. А що те видях в бяло? Може би душата. Добре, друго отвиждам аз. Добре. Да, и знаеш ли, обаче там се чувствам много възрастна. Не чувствам, аз се виждам много възрастна. И сякаш от тази пропаст нещо, така гледам на тази пропаст, все едно нещо там се е случило, разбираш ли? Сякаш ми носи някакви спомени, спомени такива, като сякаш аз съм паднала от тази пропаст. Искаш ли да се върнем в момента, в който това се е случило, за да разберем защо и каква е причината всъщност по-скоро? Да? Да, искам. Айде да отидем да го видим. Добре. Хайде сега спокойно и плавно може да се пренесеш в момента, в който се е случил там. Добре, сега веднага ти разказвам. Разказвай. Точно от тази пропаст си има поляна, на която има една дървена къща с една дървена ограда. И ние сме наистина 3 деца, в които си играем. Обаче не сме вътре в къщата, в защитеното там, където е оградата. Точно на ръба на пропастта. Аз тичам и моя брат ме бута. Аз падам. На колко годинки си била? На 4. Много маничка. Да. Тук не стана много тъжно. Да, разбирам. Да. Пусни емоцията. Да. Можеш. И когато си готова, само ми кажи да продължим, но дай си време. Не бързай. Готова съм. Много бързо, браво. Добре. Ами да, защото... Защото какво? Някак си приела съм, че то е имало защо да ми се случи. И затова бързо, може би, излизам и от разни ситуации. Защото приемам. Аз съм от хората, където съм много приемаща. Приемаш, че това трябва да ти се случи. Да. Добре, разбирам. Аз обаче много искам да се върна към писателката. Може ли в Англия, като бяхме? Айде да се върнем там.
и да видим как е продължил живота и че ми е много интересно. Можеш сега да се върнеш там и да ми разкажеш какво се случва. Ами, като цяло, нали, пак казах, ежедневието, но знаеш ли, тя така, виждам, то всъщност аз ли съм, не знам, не, така на приливи на огиви. Пише, всеки ден пише, обаче още не е така достатъчно уверена за да се заяви. Да, за да се заяви, че тя може чрез това, което пише, да помогне на много жени. Още е така, как да... Точно, в този смисъл не е толкова уверена и... въпреки, че хем не е уверена, хем пък много вярва в себе си, в това, което е тръгнала да прави. А каква е причината да го правиш? Ти там. Каква е причината? Да, какво те е накарало, провокирало или вдъхновило да започне да пишеш такива книги? Може сега да си спомниш. Не може. Така си давам на думата. Защото се го усещах през цялото време и се го избягвахме. Да го видим, що бягаш от него. Разкажи ми какво се е случило между вас. Може сега да си спомниш. Ами, сега ще го обясня как го виждам него. Така много спретнат мъж с панталон, с риза, обаче много, много контролиращ. Много непозволяващ, много неприемащ. Всъщност, този мъж не ми е позволявал да бъда женствена. Всъщност да бъда себе си, да съм... Много се разстроих тук. Можеш сега да пуснеш цялата негативна емоция? Дай си време. Много критичен е бил към мен и сякаш този мъж, не сякаш казвам това, което чувствам, което усещам. Толкова много ме отчуждил от... И то това аз съм го позволила, вероятно. Добре, няма да включвам логика. Сякаш толкова аз много съм го обичала, че сама съм позволила да се отчужда от близките ми, от приятелите ми. И всъщност сякаш да съм само така негова и да става това, което той казва. И това просто в един момент мен ме е сринало и съм започнала да осъзнавам, да чувствам, че жената е нещо много Нещо повече? Да, но нещо много повече от това, което един мъж може да казва, че е. И че трябва да бъде. Добре, нека първата ми се отговори на следващия ми въпрос. Не е ли била това идеята за вашата среща, точно това да научиш ти, макар и чрез малко по-негативното отношение от негова страна? Да или не? Може и не. Да. Сега. Тоест, договорили сте се? Да или не? Да, категорично да. Добре, а сега ако погледнем нещата точно именно през тази призма на договарянето, на споразуменията, можеш ли да ги приемеш нещата малко по-леко? Мога, да. Добре. Мога по-леко и по-осъзнато. Точно така. Добре, приеми, че това е бил избора на двама ви. В името на твоето осъзнаване и любовта ти към теб самата, поне аз така усещам. Ти какво мислиш? Да. Супер. Добре. Чудесничко. Виж, едното вдъхновява за другото, така че ето това е причинно-следствена връзка. Добре, имаш ли усещане, че има нужда да погледнем още нещо? Нещо важно, към което да се фокусираме, да отидем някъде? Да или не? Да, имам усещането, че искам да се фокусирам дълбоко към себе си относно това, защо съм толкова чакай да си, точно да ми дойде
толкова несигурна в себе си. Откъде ми идва такава несигурност? Добре, хайде да видим. Едно, усещаш ли си, представяш как започваш да се пренасяш в този момент, когато за първи път се е проявила тази несигурност в теб. 2. Образи, спомени, усещания, знания от това време и място се възстановяват. 3. Пренасяш се там. Сега можеш да ми кажеш какво се случва. Боже, искам да ти кажа, че точно в момента виждам точно едно детенце. Точно както сега в този ми живот, както съм била малка. Точно на 7 годинки съм там. Разкажи ми. И стоя, ама в буквалния смисъл, стоя като войник. Като войник, че е така прилепено ръчичките плътно до бедрата, краката. И съм строена като войник. И знаеш отсреща кой е? Майка. Майка и някак си. Моят малкият брат също е пред мен. И това... Боже, Господи, аз имам същата снимка. Разкажи ми в този момент какво се случва. Защо стоиш така? Знаеш ли? Нищо не се случва, аз просто стоя замръзнала. Каква е причината? Нищо. Каква е причината? Можеш сега да си спомниш. От страх. Добре. От какво се страхуваш? От това, че ще не викат, ще не крещат. А каква е причината да се карат, да викат, да крещят, да те наказват? Каква е причината? Причината е не аз. Причината е състоянието на майка. Защото не че оправдавам, нали пак това са Давай, не го мисли сега. Кажи ми, как се чувства тя? Защото тя се чувства много изнервена. Много изнервена. Изключително изнервена, напрегната, преуморена. И просто крещи и вика на мене и на малкия ми брат. И ни от страх някакси да ни я ядосаме, да ни я нараним. Просто стоим като сковани и двамата. Ама и двамата буквално смисъл. Той даже е си малки червени бутушки. Ти знаеш ли, че аз такава снимка имам? Точно с него. И точно така по същия начин съм застанала. И гледаме да ни ядосаме, да ни я изнерваме, защото да ни я напрягаме, да ни крещи, да ни вика. И по-скоро пак тук имам едно усещане, че аз ще си мълча и няма да кажа нищо, защото тя да не се почувства зле. Да не е тя наранената, защото достатъчно е на нея. Достатъчно, че това да не отглежда сама, че татко го няма по командировки. Някак си, за да списта това, примерно, детството си да направя биля или глупост, или там, каквото и да е. Аз се спирам, за да не се чувства тя зле. За да не я ядос. По-скоро, да не я напрягам. По този начин го усещам. Добре, хайде да видим къде си складирала тогава чувството, емоцията. Къде си я складирала в тялото от този момент? Знаеш ли, някак си го усещаме така в ръчичките ми, се едно в юморучетата ми. Стискаш ги, нали? Да, и в момента даже се. Разбирам. Добре. В юморучетата ми и знаеш къде? В челюстта, в езика. Аз като малка много си прихапвах езика. Като исках нещо да кажа или се ядосах, просто си хапих езика. Така си го завъртах, се го хапих. Не си позволяваш да кажеш, да изразиш себе си. Да. И оттам най-вероятно идва и това. Сега тая неувереност. Добре, хайде сега да отпуснем ръцете. Отпусни ръцете. Там сега отпусни ръцете. Отпусни пръстчетата. Виж как излиза от теб. Всичко, което си складирала. И
което не ти е нужно в тялото. Как изглежда? Че на мен ми е интересно. Знаеш ли, така се дигнах ръцете и сякаш като две светлини от ръцете ми така отидаха нагоре към небето. Супер. Като две кръгли топчици такива. Супер. Като две светлини така отидаха нагоре. Добре, как се чувстваш там сега? И сега как се чувстваш? Вече не съм така скована. Добре. Хайде сега да отворим устата. Смея съм, между другото. Супер. Добре, отвори устата. Да. Да, не си хъпи езика, отвори устата. Кажи каквото искаш да го кажеш. Намери твоя начин. Хайде. Аз се обичам и се приемам точно такава, каквато съм. Чудесно. Да, защото си прекрасна, както всички хора. Такива, каквито са. Добре. Да. Супер. Кажи си нещо на себе си там, на твоето малко аз. Варимо, кажи нещо. Можеш сега? Може да го гушнеш. Искам да кажа, че е прекрасно създание. Че всичко ще е наред. И я прегръщам. Чудесно. Преживей тази емоция, този момент. Дай си време. Добре. Добре, готова съм. Добре, чудесно. Искаш ли среща с духовен водач да проведем? Да. Добре, отиваме на среща с духовен водач.